Здравейте всички и добре дошли в Admitad Academy. Казвам се Анна Головащенко и съм Country Manager България в Admitad. В предишното видео разгледахме как можете да се регистрирате в системата на Admitad. Днес ще прегледаме как издателите могат да коригират настройки в личния си акаунт, за да направят работата си още по-удобна. Когато искате да промените нещо в настройките си, трябва да отворите личния си акаунт и да натиснете бутона в горния десен ъгъл. В началото можете да видите общи настройки. Тук можете да изтриете акаунта си, ако е необходимо, да промените вашето име, имейл, валута, регион и така нататък. Обърнете внимание, че за да запазите настройки, трябва да въведете парола, която използвате за влизане в Admitad. Следващият раздел – рекламни канали. Тук ще намерите информация относно състоянието на рекламните канали, които използвате. Примерно, дали рекламния канал ви е потвърден. Също така можете да добавите новия рекламен канал. За да го направите, натискате върху Create Ad Space и да попълните формата. Също можете да редактирате рекламния канал или да го изтриете, ако е необходимо пак. Добре, преминаваме към следващия раздел – Email Notifications. Тук можете да конфигурирате известията по имейли или да се отпишете, ако не искате да ги получавате. Следващия раздел е особено важен, защото имате нужда от него, за да изтегляте пари от системата на Admitad. Payment Information. Трябва да бъдете внимателни. Тук добавяте метод на плащане, в който е удобен за вас. Това може да бъде PayPal и Payments, Pioneer WebMoney или банкова сметка. Обърнете внимание, че за да изтеглите пари, трябва да попълните всичките полета. Включително държава, EGN, вид компания, ако имате компания, и е регистрирана и така нататък. Забелязах, че когато сте от България, системата ви предлага да посочите Tax Office, Tax Number и VAT Number. И хората доста често се бъркат. Във всичките три полета трябва да напишете само вашия EGN. Следващият раздел е акаунт за гости. Тук можете да дадете достъп до вашия акаунт на служителите или помощниците, за да ги управлявате заедно. Няма нужда да споделяте вашия никнейм и парола. Трябва само да посочите име и имейла на госта си и да посочите до коя информация ще има достъп. Ако не искате този човек да получава достъп до вашия акаунт, лично можете да го изтриете. И последният раздел е API и приложения. Този раздел ще бъде полезен за тези издатели, които искат да работят с API. Това е всичко за настройките. Ако имате въпроси, пишете ги долу. Също така абонирайте за нашия канал, за да не пропускате нови видеа. И до скоро! Чао-чао!